етаж от най-трудните игри на света. И днес ще се опитаме да минем Time Machine, Cycles, X-Step, Clutterfunk и тези две Finger Dash и Dash. Ще се опитам да ги мина. Без Clutterfunk, защото е доста трудно и ще ми отнеме много време. Така че, сега почваме с Time Machine. Така. Мога да го мина от първия път, между другото. И ще се опитам да взема последната монетка, което е, тя е накрая. Така че мога, за малко да умра тук. Така. Наляво е сега доста трудно. Има много яки скинове. И цветове също те се сливат. Да. Не, умряхме. Мога да взема и тази монетка сега, чакайте, вижте. Опа, не трябваше да го правя. Така. Бам. Няма да взема монетката тази, защото аз съм я взимал вече. Малко да умра. Аз съм отключил всичките монетки, всичките нива, които са с монетки. Clutterstep, Theory of Everything 2 и Deadlock. Тези всичките съм ги отключил. Има 30 монетки май вече. Така че много време ми отне. Мисля, че си минахме рекорда. За сега. Добре. Добри сме. Хоп. Ето я монетката. Хоп. О, мале, много е трудно. Тая машина е от най-напрягащите нива. Накрая сме. Yes! Минахме го! Минахме Time Machine с трите монетки. Взехме последната монетка и да, доста сме добри. Сега сме с Cycles, да. Cycles. Добре. Много е трудно това ниво. От най-трудните нива са. Не е чак толкова трудно, но на 40% някъде там става трудно. Ама ще видите, ще ви кажа. Ще ви кажа, когато там е мястото, което е най-трудно. Аз съм взел... What? Как умирам там? Не мога да разбера защо умирам там. Трябваше да скоча. Така. Добре. Не! Забравям да скоча там. Така. Добре. Сега ризачката. Вижте как се подмина. Тук е.
няма да минем Сайкос. Директно ще отидем на X-Step. Малко по-лесно е от Сайкос. Доста по-лесно. Ако искате, може и да пробвате тази игра. Доста е трудно, но има нива, които са лесни. Stereo Madness, Platinum Track, и са най-лесните, а там става трудно. Basic нивата са най-лесните, а там стават много трудни. Опа! Добре, справяме се добре. О, някак си взехме лепта. Добре, добре. Да намираме на същото място, както умрях предния път. Добре. Хоп, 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 хоп. Бам, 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 бам. Много сме добри, бе. Много сме добри. Хоп, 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 хоп. Добре, минаваме го. Минаваме го. Ще го минем ли? Не! Не, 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 не. Как? Не мога да повярвам. Оф, не. Как умрях точно на 97%? Умрях точно на 97%. Няма как. Защо? Добре. Справяме се. Добре, явно няма и тук да стане. Явно ще пробваме в Игридаш. Най-трудните нива. Ами, доста неприятна музика. Чакайте. Само, така. Добре. Ами, доста трудна трудно ниво и много напрягащо музика. Така. Хоп, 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 хоп. Добре, добри сме. Браво на мен. Браво! Yes! Най-лесната част. Опа. Няма да говоря за малко, защото ще умра иначе. Так. Добре. Хоп, хоп, хоп. Хоп, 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 хоп. Браво, yes. Справяме се. Малко добро. Тук е най-трудната част. Идва най-трудната част. И най-интересната. Ето е тук. Хоп, хоп. Не. Добре, добри сме. Yes.
третия, айде. От третия, от четвъртия, добре. От четвъртия опит минахме Finger Dash. И сега идва от най-трудните нива, което е Dash. Да видим. Да. Браво, браво. За сега сме добри. Да ви покажа просто монетите къде са. Има едно място тук. Не е точно тук, но правим. Много е лесно това ниво. Не от най-трудните. Но ето е втората монетка. Опа, ето видяхте ли? Мисля, че видяхте и няма да ходите там. И ще ви покажа и третата монетка, когато стигна там. Добре. Просто трябва да тъкнете последното дървено нещо. Купче. Някакъв. Оп. Ако играете на телефона е доста трудно. На телефон. На компютъра е 100 пъти по-лесно. Да, както казах, че на телефон е много трудно. Не знам как някои се справят на телефон, но за мен е по-лесно на компютър. Да съм пробвал на телефон е доста трудно. Така. Да. Минаваме Dash. Минаваме го на 30% сме. Добре. Не! Добре, малко. Добре, няма да умираме тук. Добре, добре. Ще го минем. Оп. Добре, добре. Много сме добри. Добре, накрая сме. Оп, аз забравих да ви покажа третата монетка, но нищо. Ще я покажа после. Добре. Добре, минаваме Dash май. Yes, минаваме Dash. И минахме Dash. Минахме Dash. Минахме това ниво с трите монетки. Но сега ще ви покажа къде е третата монетка. Опа, чакайте. И явно това ще бъде видеото за днес. И ако искате още на Geometry Dash, лайкнете видеото и се абонирайте за канала и до нови срещи.